Официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че Москва разполага с данни, че служители на организацията Бели Каски поддържат тесни връзки с терористични групировки в Сирия. Захарова каза, ние знаем, не само сме уверени, а знаем. Имаме информация, че служители на Белите Каски поддържат тесни връзки с терористичните групировки в Сирия, а най-вече с Джабхата Нусра. Това доказват репортажите на истински независими журналисти, които посещават Сирия. По думите на Захарова, за съжаление, тази информация на Запад не се Разпространява масово, защото не се вписва в рамките на концепцията Асад трябва да си тръгне. По-рано се съобщаваше, че САЩ възнамерява да отпуснат над 6,5 милиона щатски долара за работата на Организацията Беликаски и Механизма на ООН в Сирия. Припомниме, че организацията Бели Каски многократно е утвърждавала, че авиацията на сирийските правителствени войски нанася удари по райони с мирно население, а най-вече, че дадената НПО е била сред тези, които са разпространявали съобщения за използване на химическо оръжие в град Дума на 7 април. От Външното министерство на Руската федерация тогава заявиха, че белите каски не представляват достоверен източник на тези новини и разпространяват изфабрикувана информация. На 9 април представители на Руския център за примирие на връждуващите страни са провели разследване в сирийския град Дума, но не открили там следи от химически атаки.